Държавните зрелостни изпити за 12 класниците може да се проведат на 30 май и 1 юни вместо на 20 и 22 май. Това е вариант, който се обмисля, ако занятията в училищата бъдат възстановени едва на 14 май, съобщи министра на образованието и науката Красимир Вълчев. Висшите училища у нас и в чужбина са готови да изчакат приемните кампании. Националното външно оценяване за 7 и 10 клас, вероятно, ще се проведе на 13 и 15 юни вместо планираните до сега 9 и 11 юни дни. Предвижда се външно оценяване за четвърти клас да е на 29 и 30 май, вместо на 27 и 28. Учениците няма да имат пролет на вакансия, ще почиват само по време на великденските празници, като дните от 13 до 16 април ще се използват за консултации, компенсиране на пропуските и занимания по интереси. Децата с затруднения в обучението, както и тези 11%, които не са обхванати в електронно обучение, ще отучват през юни и юли.